Здравейте хора! Добре дошли във втори епизод на Тримата говорят. Мястото, където младите питат, а този път имаме гост, който определено има какво да каже. И да, днес няма да си бъбрим само тримата, имаме специален гост, господин Нено. Вече е тук в студиото и е готов да влезе директно в разговора. Господин кмете, добре дошли. Радваме се, че приехте поканата ни. Хора, няма да го държим. Включваме го веднага. Когато казваме, че искаме да дадем глас на младите, имаме предвид точно това. Да говорим с хора, които могат да променят нещата. И днес имаме шанс да го направим. Кметът на Бяла е не просто човекът с най-много отговорности, а и този, който вижда града ни от една различна гледна точка, а ние от пейката, училището и кафето. Ще попитаме не само за сериозните неща, като инфраструктура, младежки инициативи и бъдещето на града, но и за личните му мисли. Готови ли сте? Ние сме. Господин кмете, добре дошли в нашия подкаст. Радваме се, че приехте поканата ни. Обещаваме да не сме много страшни. Благодаря, деца. Добре заварил. Чувствам се прекрасно. Обстановката ви е страхотна. Вие сте страхотни. Още веднъж благодаря ви за поканата и надявам се да мога да бъда полезен както на вас, така и на нашите граждани. Да започнем с нещо класическо. Как изглежда Бяла през вашите очи днес? С какво най-много се гордеете? Бяла изглежда, ако мога в едно изречение да го вмъкна, бялата перла на Черно море. Обичам го това като послание и се надявам по този начин да можем и да представим Бяла в бъдещите културни, археологически, спортни и каквито и да е било мечти, които имаме, да можем да развием нашия град. А има ли нещо, което бихте искали да промените, не от гледна точка на администрацията, а чисто като човек, който живее тук? Да ви кажа честно, много неща искаме да променим. От гледна точка на администрацията стараем се постоянно да можем да подобряваме средата, в която работим, услугите, които предоставяме, за да може да бъдат най-вече жителите и гостите на града удовлетворени от това, което искат да свършат. А иначе за самия град, разбира се, искам да става все по-чист, все по-зелен, все по-красив и приветлив, най-вече за да може младите хора като вас, а и всички, които се чувстват добре, да останат и да живеят тук при нас. Младите често казват, че няма достатъчно възможности за тях. Какво се прави в момента, за да се промени това? Най-вече наблягаме на инфраструктурата, която да може да подсигурим повече зони за отдих, повече свободни пространства, в които те да могат както в свободното си време навън, така и в ангажираността си в училище или в работа, да се чувстват свободни и да могат наистина да използват това, което разполагаме като ресурс. Дори място, където се намираме и в съседните, успяхме да изградим така наречения креативен център, който е много подходящо място, най-вече за млади хора, а и пак казвам не само, да въобще да разширят своя мироглед и да правят това, което им харесва. Проектираме няколко нови зони за отдих, освен парковите пространства, които направихме през годините. Така нареченият парк до ВИК, аз му викам ВИК парка, там моята идея е да бъде насочено за по-големи деца, тинейджери, а и по-възрастни, да може да има зони за колоездене, да може да има скейт зона, да може да има въжен парк. Неща, които да могат по-големите като вас, примерно, да не ползват детските площадки на малките деца, а да могат да се чувстват по-свободно и по-щастливо на друг тип зони, подходящи за тях. Ако трябваше да изберете само едно нещо, което да направите за младите на Бяла през следващите 12 месеца, какво би било то? Само едно нещо за следващите 12 месеца. Ако можем да подобрим условията на учене, да подобрим условията инфраструктурните в училищата, мисля, че и в основното училище и в гимназията, в която учите, са доста добри условията, но винаги може повече, а и сега може би тук е място да кажа, че имаме нов спечелен проект, който е за подобряване условията на спорт в основното училище. Освен това, че ремонтирахме физкултурния салон и вече е нов и може да се ползва от тази година, цялото външно пространство, цялата
площадка, с ново игрище за футбол, с ново игрище, комбинирано волейбол, баскетбол и всички спортове, които могат да се играят на него, лекоатлетическа писта и се надяваме това нещо да може, ако не от следващата година, поне в максимални кратки срокове, които ни позволява времето да го ремонтираме и да го създадем като нова зона за спорт. Супер! Да се представим, че сме 2036 година. Как изглежда Бяла след 10 години? Надяваме се да е още бялата перо на Черно море. Доста време, 10 години. Надявам се всички тези подобрения най-вече целенасочено да водят за подобряване на градската среда и условията на живот на всички. От бебета до възрастни хора, защото в крайна сметка, като се поставя на мястото не на кмета на гражданин, който си извършва необходимите нужди всеки ден, това е много важно да има подходяща градска среда и улеснен достъп до всичко. Какво бихте казали на тези хора, които смятат, че нищо не се случва в Бяла? Мога да им кажа да разширят мирогледа си, да погледнат по-бяло към нещата, а не с черен поглед, да погледнат по-оптимистично. Мисля, че в Бяла се случват много неща през последните години и не само инфраструктурно. Мога много време да говоря за това, да ви отнема от времето за репортаж, но наистина бих им казал просто да бъдат по-добри хора. И когато си по-добър и гледаш по-оптимистично на нещата, съм убеден, че ще погледнеш и ще видиш как наистина от нещо малко, с малък ресурс, успяваме да направим доста хубави неща. Ако можехте да върнете времето и да сте отново тинейджър в Бяла, какво щяхте да направите първо? Интересен въпрос, да. Ние имахме много хубаво детство, надявам се и вашето да е такова. Много лудо, много мога да кажа и забързано, но наистина много щуро детство. Ами какво бих направил? Може би бих изкарал един цял ден на плажа, защото давна не ми се е случвало и да се наслаждавам на хубавите плажове, които имаме. А кое е нещото, което най-много ви изненадва, когато общувате с млади хора? Тяхната широкоскореност и това, че интелигентната част от тях, радвам се, че все повече става тази част, поглежда и използва социалните мрежи и дигиталния свят, в който живеят за наистина нещо добро, започвам да го виждам и как го използва целенасочено спрямо неговите нужди и това какво би искал той да стане като човек. И бих им казал просто да продължават, да четат, да се образоват, защото това е изключително важно нещо и да не спират цял живот да го правят. То винаги носи успех. Кога за последно сте били на училищен двор и просто сте седнали да си поговорите с учениците? Мисля, че в началото на учебната година. Последно. Което е доста далечено. Но реално в училищен двор бях преди 2 дни, когато ставаше въпрос за проекта, който ви казах преди малко, да го разгледаме. Не съм си говорил с учениците, но обширно разгледахме двора и да видим как точно да може да започнем изпълнението на проекта. И така. Ако имаме идея, например фестивал, графити зона, доброволческа инициатива, как може да я предложим официално? Какъв е процесът? Процесът е лесен. Идвате в общината, написвате идеята си, която имате в кратка презентационна форма, не нещо повече, просто правите обикновено заявление до кмета за намерението, което бихте искали да се осъществи. А сега ми давате повод да замисля, че има един още по-добър и още по-официален начин, който е така наречения консултативен съвет на кмета, който се прави и по закон за местната администрация и там може да се включат млади хора от различни сектори, които да правят точно това, да дават адекватни предложения, които да се обсъждат ежемесечно с мен и с моя екип и наистина да може най-доброто от тях да се вземе и да бъде заложено или в текущ бюджет, или в следващ бюджет, ако разбира се изисква ресурс, защото повярвайте, много неща не изискват ресурс, просто трябва качествена идея и да бъде приета с добро око. Кой беше любимият ви предмет в училище и кой беше, да го кажем така, най-голямото предизвикателство? Най-любимият предмет беше математиката.
и благодарение на нея успях да вляза в гимназия и в висше учебно заведение. Най-голямото предизвикателство, може би, някои от предметите, които просто колкото и сила и умения да влагах, така и не можех да разбера, най-вече в по-горните курсове. Но да речем, ако е в основното училище, да речем изобразителното изкуство и трудотехниката, понеже малко съм скаран с рисуването, ако хванем гимназиалния процес, някои от елементите на биологията и химията, а пък ако хванем висшето образование, там в моите специалности имаше едни електромагнитни устройства, където колкото и да се стараех, някак си не ми го побираше акъла. Да. А има ли някой учител, когото все още помните? Може и не защото да е бил любим, а защото е бил строг. Да, със сигурност спомня всичките си учители от детската градина и до сега. По наше време всички бяха строги, но строг в добрия процент на думата, в добрия смисъл на думата, защото по този начин, ако сега строго е нещо лошо, тогава строго беше възпитание, беше дисциплина и беше да направят хора. Ако можехте да промените едно нещо в мисленето на хората в Бяла, какво би било? Едно нещо в мисленето, ако могат да си насочат мислите в по-позитивна насока, в абсолютно всякакъв аспект на живота, със сигурност това ще им донесе ползи и дивиденти в техния личен план. Просто по-позитивно да се гледа както на личния живот, така и на работата, така и на ежедневието навън, така и към близките, към комшиите, към приятелите. Просто по-позитивно, защото във всеки един конфликт, във всеки един проблем, позитивно винаги се намира решението на нещата. Ако Бяла имаше мото, какво би било то? Например, Бяла градът на мечтите, примерно. Но ето, примерно, още една добра идея от ваша страна. Можем да си измислим мото, можем да направим официален конкурс, да се съберат много предложения. Има, между другото, градове и общини, които го правят това нещо и после мотото се използва въобще като цяло за една официална представа на града ни, така че ето от мен към вас едно предизвикателство, чрез вашата платформа, ако можем да стигнем до повече хора, да направим един такъв конкурс за мото на града ни. Ето, примерно сега се сещам за един град стар, но вечен. Имаше още един от миналото вдъхновен, към бъдещето устремен. Нали, сега да не цитирам точно градовете, които са го измислили, но много такива интересни и наистина смислени мотота, което аз отправям към вас едно предизвикателство, просто да го инициирате, а пък ние ще го облечем вече в официалната му форма. Добре. Приемате ли? Да. Добре. Сега още един въпрос тип. Извинявам се. Ще го излезе. Сега още един въпрос тип ако. Ако имате неограничен бюджет за един ден, само един, какво бихте направили за Бяла? Доста интересен въпрос, просто защото никога не ми се е случвало. Нали, не съм мислил в такава насока. Аз, както съм почнал се в едни безбюджетни форми, дори в момента с вас, докато си говорим, нито държавата има бюджет, нито общината. Минахме през какво ли не, но може би трябва да го разделим на няколко сфери, може би. Да кажем, чисто инфраструктурно е да може колкото се може по-бързо да завършим пристанището ни, което е една нова порта към целия свят, защото той има и няколко етапа, които да се свържим с съседния ни град Обзор, който ще даде една много сериозна перспектива за развитие на целия ни регион, като нещо, защото казахте не е ограничено, а за там се трябва доста голям ресурс. В образователната среда мисля, че сме пак инфраструктура, защото ние общината създаваме условия и бази, а вече от самите хора, които ползват тези условия и базите, зависи те как ще ги експлоатират. Искаме колкото се може по-бързо да подобрим спортната инфраструктура на училището, да можем повече зони свободни да създадем. И това с неограничен ресурс става много бързо, деца. Става бързо и лесно.
А сега нещо малко по-забавно. Имате ли тайно място в града, където ходите, за да се откъснете от всичко? Имам, да, още от малък долу на пристанището, но не дей да ходите, че е малко опасно. Да, тетраполите, които пазят самата инфраструктура от големите вълни. Там имам един набелязан, на който се вижда, по-скоро се открива една уникална гледка и има много хубави зали за изгреви. Просто е уникално място и ми доставя така удоволствие да откъсна малко време от ежедневието. През последните месеци виждаме доста ремонти и нови неща да се случват из града. Може ли да ни разкажете кои са най-важните проекти, които в момента се реализират в Бяла? Мога да, с удоволствие. От миналата година насам работим по близо 10 инфраструктурни проекти, които най-вече са насочени в подобряване на уличната среда, тротуарите, уличното осветление. Завършихме сега цялостна модернизация на уличното осветление в цялата община, във всичките ни населени места, плюс в града, с ново модерно LED осветление, което се управлява и с модерен софтуер. И тук вече мога да кажа, че съм близо 45% е намалена сумата за ток, която плащаме, съответно електропотреблението, а и кражбите на ток, защото ги има много по места. С този софтуер и с това ново улично осветление то вече е невъзможно. Няколко инфраструктурни обекта, като улица Димитър Панчев, Щерио Певтичев, Грозо Желев, първият етап от Брегова, първият етап от Йордан Ноев вече са завършени и хората могат спокойно да се движат по тях. А пък в момента приключваме втория етап на Йордан Ноев и една от главните улици в село Господиново. Надявам се да може до летния сезон всичко да бъде приключено в срок. И предстоят няколко много важни възлови инфраструктурни проекти, които буквално успяхме да спечелим в началото на тази година, още от месец януари. Това са нови 3 инфраструктурни проекти, свързани с улица Димитър Янчев ли беше, че ми избяга от такава. В гръцката махала цялата ще бъде подновена, реконструирана с нови тротуари и подменен уличен водопровод, както и в квартала, който е образуван, така наречения туристически квартал между улица Черноморка, алеята ни, и улица Ханкрум, която пропуснах. Тя също беше направена от тези 10 проекта, които ви изборих. Там има една голяма улица Ханко брат, която свързва алеята ни с пътя за почивната база на прокуратурата, която ще бъде изцяло изградена по нов модерен начин с подземна инфраструктура за ток, вода, абсолютно всичко ще си бъде под земята, ново улично осветление, паркоместа и това наистина ни дава много сили да работим за напред, защото тя ще развие още един квартал, който го имаме в Бяла. Много хубав проект от миналия месец, който е свързан с здравеопазването. Получихме 4 проекта, по които единия е да ремонтираме свободните части и общите части в нашата поликлиника, която имаме. Другите 3 са свързани с доставяне на амбулаторни офиси и амбулатории за здравни грижи във всяко едно от населените места, в Попович, в Дюлино, в Господино. Само в Горица няма да има, поради малкия брой жители, просто такъв е регламента на програмата, но амбулаторните грижи ще бъдат с фронт офис, с чакалня, с амбулатория, с хирургична стая, такива, които да могат лекарите вече, когато дойдат по нашите места, да могат спокойно да си обгрижват и да си лекуват пациентите. Казвам го така, защото много хора ме питат, ама лекарите, и тук им казвам, ние подсигуряваме условията, за да са колкото може по-добри, толкова по-лесно е този лекар вече да дойде. И когато има такъв вид амбулатория, да кажем в село Попович, тогава вече да не кажем аз няма къде да ги гледам, ето напротив. Ние сме се погрижили, подсигурили сме инфраструктурата, подсигурили сме кабинетите, заповядайте, елате и се погрижете за нашето население. Кой проект смятате, че ще промени най-много ежедневието на хората? Улици, паркове и централни пространства, нови зони за отдих? Всичките са свързани взаимно. Всичко е свързано взаимно. Няма как улици без свободни зони за пространство, няма как улици без осветление или без тротуари. Но да, всичко това заедно е и нашата целенасочена политика за правенето на проекти. Защото една
община преди да кандидатства трябва да има една правилна визия за това какво иска да направи, за това с какво ще кандидатства. И сме да кажа, че ние правим правилните проекти, виждаме там, където има най-много хора, които ще бъдат облагодетелствени от тях. И първо насочваме тях за проектиране и съответно за осигуряване на финансиране. Какво ще кажете за дългогодишния проблем с транспорта? Това е хубав въпрос, защото през последните, може би, 4 години работим по тази тема. Ако се върнем малко по-назад във времето, първо с закупуване на старата сграда, която беше автогара на времето. Всички я знаете къде е. След това с кандидатстването по няколко европейски програми, по които съответно не бяхме одобрени, но на последната, така нареченото приложение 3 към общинските програми към националния бюджет, успяхме да вкараме проект за ремонт, реконструкция и въвеждане на мерки за енергийна ефективност на нашата автогара. Тя в момента си изцяло автономна и сама се издържа от електроенергия. Готова е, буквално си чака лиценза. Подали сме го още предходния месец февруари и се надяваме сега в началото на април да може вече да получим лиценз и така наречената категоризация на автогарата. Стана много хубава, има разписание. Миналата сесия на Общински съвет през месец февруари направихме предложение за откриване и въвеждане на две нови маршрутни разписания. Едното свързва населените места Горица, Господиново, Дюлино и Попович с транспортна свързаност, която и в момента има. Ние създадахме в предходния мандат, но само 2 пъти, сутрин и вечер. А сега искаме да бъде 3 пъти, сутрин, обед и вечер, за да може всеки един жител от нашите населени места, като иска да се свърши работа в града, да дойде и да не чака до вечерта, ами да може още на обяд да се прибере. И втората транспортна свързаност, създаваме вътрешноградска транспортна мрежа, която е от приблизително 15 спирки, за да може вече да се усети наистина, че живеем в модерен град, който има транспортна свързаност и да може във всяко едно от местата да достигнете с градски автобус. И третата транспортна свързаност, която ще предложим следващия месец, е за Бяла Варна, да може да се подобри и да има по-чести директни линии Бяла Варна. Често виждаме, че малките ремонти в малките градове се отлагат. Вие как успявате да движите нещата така бързо и каква е тайната? Тайната е много работа и четене и образование, както ви казах и преди малко, постоянно. Защото както и вашия живот е динамичен от към училище и нещата всичките, които искате да свършите днес, ако може всичко, нали, до края на деня, така и при нас всичко се развива динамично и бързо и ако нямаме правилните проекти, както говорих преди малко, за да могат да бъдат насочени и към малките населени места, и към града, няма да можем да успеем в момента да видим на мерката, която се отваря за осигуряване на финансиране. През годините успяхме да проектираме всяко едно село с водопроводната му мрежа, всяко едно село с почти цялата му улична мрежа. За съжаление няма толкова много мерки, които са точно насочени към инфраструктура в малките населени места. Но нашите проекти са, смея да кажа, толкова добри, че с един куршум 2 заека убиваме. Доказахме го и в село Горица, половината село Дюлино в момента е готово с 7 нови асфалтирани улици. Надяваме се това да се случи и в село Господиново. В момента там се прави една от централните улици, но имаме един още по-голям проект за обхване, който обхваща цялото село. И само по този начин може да се възползваме от средствата, както европейски, така и националните, и точно да бъдат насочени там. Иначе е доста трудно, с наши средства ние почти нямаме такива свободни, които да може да се използват за такива инфраструктурни проекти. Бяла вече има традиции в различни обществени и благотворителни инициативи. Какво предстои през пролета и как могат младите хора да се включат? Да, много интересен и културен календар, и спортен календар. Имаме всички инициативи, въобще, които се случват през последните няколко години. Лично мен много ме удовлетворяват като градоначалник, ако така може да се нарека, но и въобще обществото, което се сплотява покрай тях. Минаха доста интересни събития тук покрай мартенските празници, покрай февруари, покрай януари. Сега предстоят вече да хванем пролетните
пролетните празници, въобще целият летен сезон да организираме като събития и фестивали. Предстои един от най-хубавите християнски празници Великден, в който също сме насочили инициативи към конкурси, към най-различни неща, свързани с празника, и наистина се надявам да може много хора да се включат и да стане нещо хубаво и интересно. Кое събитие в Бяла очаквате най-много за тази година? Като човек, не само като кмет. Едно голямо събитие очакваме, това е летния сезон, който да може да разкраси и така да раздвижи и да разсмее и града и цялата община, така че ако мога да го обобщя като едно цяло събитие, аз във всяко едно, вярвайте ми, влагам много емоции и много старание, дори и да не съм там физически, с целият екип, който работи по организацията и по осъществяването на събитията, влагаме много емоция и затова очакваме едно голямо събитие нашето лято от 2026. Сега въпроса, който нашите зрители чакат с нетърпение. Коя е най-голямата глупост, която сте правили на нашите години? Много глупости правихме на вашите години. Да се надявам, че така с добри чувства към всички, които са пострадали от нашите глупости, но какво да ви кажа? Да, на един човек така му бяхме развалили цялата градина, която се беше направил с там ягоди, с всички неща, които заради едно дърво, един синап имаше, за да стигнем до него. Всичко го направихме горкия човек, но да речем много други, но да не изпадам в подробности, за да не някой от аудиторията да не иска да ги повтори, но ако така мога да кажа и да се обърна към всички, правете глупости с любов пак към всяко едно нещо, което извършвате, защото така няма да има нито някой пострадал, нито някой разсърден в цялото нещо. Последен блиц. Отговаряте бързо, без да мислите много. Любим сезон в Бяла. Лятото. Любимо място в града. Пристанището. Кое ястие бихте избрали от местната кухня? Цацата. Ако трябва да опишете Бяла с 3 думи. Стара или вчерашна, днешна и утрешна. Айде, така ще кажа. Ще дойдете ли отново, ако ви поканим? Разбира се. Кажете нещо на хората, които ще ни гледат. Пожелавам им да бъдат добри, да обичат, да бъдат обичани и най-вече здраве. Това е в основата на всичко. Всичко останало го има в магазина и просто да бъдат добри хора. Благодарим ви, господин Ненов, че отделихте време да бъдете с нас. Вярваме, че младите хора в Бяла имат нужда точно от такива разговори. Открити, човешки и без клишета. И аз много ви благодаря. Още веднъж поздравления за това, което правите. Поздравления за цялата инициатива, за вашите учители, за вашите семейства. Има нужда да бъдем чути от младежта, има нужда града да бъде разпознаваем покрай младежта, така че поздравявам ви и ви желая много успех. Благодарим. И честно казано, беше приятно да видим, че зад думата кмет стои човек, който не се страхува да мисли като нас, младите. Това интервю ни показа нещо много важно, че когато питаме, получаваме отговори, а когато участваме, може да променим нещо. Не всичко става с магическа пръчка, но всичко започва само с един разговор. Днес си тръгваме с една мисъл. Бяла е толкова млада, колкото си я направим. И ако искаме градът ни да има бъдеще, трябва да сме част от него. А вие, приятели, споделете ни в коментарите какво и кого бихте искали да видите в следващия ни епизод. Абонирайте се, следете ни и ни очаквайте скоро с нов епизод. Ще има нови теми, гости и, разбира се, малко местна магия. И до следващия път! Бъдете активни, Бъдете любопитни и не спирайте да мечтаете! I can feel it coming